Платен репортаж по България On Air. Пловдив официално беше открит новобостроеният научен комплекс на Центъра по растителна системна биология и биотехнология. Той е изграден по проект Plant Assist, който се реализира с финансиране от Европейската комисия по програма Хоризонт 2020 и съфинансиране по оперативна програма наука и образование за интелигентен растеж. На откриването на центъра присъства и премиерът Николай Денков. Помогна им и държавата и в момента това е водещ институт в тази област на растителните науки в региона и в България с изключително перспективно направление, а именно как да бъдат по-издразливи растенията на промените в климата, това, което всички държави в момента се тревожат, защото с измененията в климата вие трябва да промените и насажденията. Мисията на центъра е да има водеща позиция в областта на растителните науки в Европа. Тук нямаме подготовка на пробата и това, което е най-типичното, е, че в рамките на една минута ние можем да получим метаболитния профил или типичния биохимичен принт на клетката в даденото й състояние. От едно листо, давам пример, можем да познаем дали цветето би цъфнало с розов цвят, с бял цвят или син цвят и това може да се случи в рамките на една минута. Техниката е абсолютно нова, в Югоизточна Европа никой не разполага с нея и в момента сме първия център, първата научна лаборатория, която извършва опити с изследвания с растителни обекти. Работата по приложните изследвания е структурирана в три основни задачи – растително-клетъчна биотехнология, синтетична биология и зеленчукопроизводство. Моите изследвания са фокусирани върху биологичната активност на растителни екстракти и природни молекули по отношение на приложението им в значими социални заболявания, като затлъстяване, стареене, удължаване продължителността на живот и UV-индуциране фотостареене на кожата. Като моделен организъм използваме нематоди от вида си елеганс, които са много добър модел за изследване на биологичните процеси в клетъчно ниво. Центърът ще бъде свързващо звено между академичните среди и индустрията в региона и ще има водеща роля в обучението на ново поколение изследователи в областта на растителната системна биология и биотехнология. И имаме още два проекта, които се занимават с засушаване. Единия е GLAS, който имаме 152 линии домати и 180 линии чушки. И търсим различни линии, които са издръжливи или податливи на засушаване. И се стремим да намерим различни геномни локации, които да подпомагат на растенията да издържат екстремни условия. Центърът вече успешно работи по различни проекти заедно с бизнеса. Всички останахме впечатлени от съдържанието на тази сграда, защото лабораториите вътре са направени по един изключителен западен образец, а оборудването е на световно ниво, което ще ни позволи да докажем и да покажем всички възможности на експериментите, които провеждаме тук и тяхната целесъобразност. Plant Assist е един от 16 центъра за върхови постижения и за компетентност, финансирани по оперативна програма наука и образование за интелигентен растеж. Това, което е положително, е, че подкрепата за тези центрове ще продължи и през новия програмен период по линия на програмата за научни изследвания, иновации и дигитализация за интелигентна трансформация. Осигурени са 330 милиона лева за тяхната подкрепа. Предвижда се към центъра да бъде създадено и училище за растениевъдство за напреднали. Платен репортаж по България On Air.